Здравейте от красивия Белоградчик и мистичната Белоградчишка крепост. Прибрах се тук за няколко дни в празниците в родния град. Обаче тая мъгла тук ни е натиснала вече няколко дена и не се е очертал да се махне до края на седмицата поне. И какво се прави? Ще въртиме в мъгла и в кал. Тук обаче няма някакви дълги интересни пътечки, които да снимам, каквито обичайно карам. Обаче ще повъртия малко крос-кънтри. Се надяваме, че някъде може би ще поиздуха малко мъглата, ще се покаже някоя скала. И ако не съм умрял някъде в пътя, накрая с десет, може да се върна тук и да пусна. Тук надолу под крепостта има една къса, обаче готина пътечка. И така. Тръгнал съм днеска в посока с беговете. Това е най-западната група от Белоградчишките скали. И е доста интересно, защото те има доста високи скални коли. Обаче тази мъгла нещо, малко се съмнявам, че ще видим много неща. Феси ме, страх да се отпусна, да му се не види. Онче, бонче, счупено пиронче. Абе, аз искам да само дойда. Не, също искам надолу. Чакай ви на къде искам, че не помня. Добре, но само един път, който искам да проуча. Ще видя дали ще мога да навържа и да стигна накрая до самите сбегове, или ще трябва да се връщам и след това да поем по друг път. И тук какво изкочи зад поредния завой. И надясно има още. Какви интересни скалички. Да. Тук се вижда добре. И на това се вижда пътя, по който отивам. Значи може и да съществува. Защото на картите го няма. А по някакви сателитни снимки го търся. Я видим какво ще се открие зад завоя. Това не търся да се открива. Чакай, обаче май подминахме някой път. Да, много подминахме. Отдолах се тук по-лесно спускане и си подминах отбивката. Хемия видях и си викам, това е някакъв друг път, ама аз съм си подминал точно бивката, която трябваше хвана. Айде сега върти нагоре обратно. И изненадващ момент, какво има зад завоя? Втори дубъл. Добре, това верно изнаш момент. Тая е една много готина пещерата, да се направи си тунел през скалата. Надясно има някакви готини скални кули. Да, отиваме да видим пещерата. Тук ще го разположиме.
Ай. Ай, той иска драпане по камъка. Дето е ужасно мокър в момента и не съм сигурен, че ми се ще да го правя. Вижда ли си пещерата над мене? Ай, се вижда. Добре, тук май е подходящо място да думна една батерия на дрона. Поне няма мъгла, все нещо ще се види. Измръзнах от студ, докато седах на едно място да летя с дрона. И сега малко побутен да се сгреем. Еха. Найс. Много яко. Добре, първоначалната ми идея не сработи, защото идвахме от тази посока и ето беше, че той черен път на сателитна карта се личи, че свършва от тук. И сега се надявах, че някъде и тук през съседната долина ще продължи и ще отида нататък. Обаче такъв път не виждам. И няма, ще трябва да се връщаме обратно по този черния път, се качим отгоре на главното било, да продължиме и с това дойдеме ето тук по съседния рид, зад тия скали. Трябва да има друг черен път и да продължи изследването на тия масиви, защото зад този масив има още един и още един и още един. Айде от това място толкова. Отиваме да разрушаваме нови места. Обратно по баира нагоре. Повъртеха малко баира и дойдохме до началото на съседния рид с поредната порция скали. Видим какво ще се появи тук от мъглата. Понеже с секшн камерата не съм сигурен дали се вижда хубаво, ще твърде широка и там отсреща се вижда пещерата, до която бях стигнал преди малко, която
тук изглежда като някакво много сърдито човече. Тук евентуално може би има някакво качване между скалите. Ама дали е догоре, идея си нямам. Може би има някакво качване, ама пак в това мокро време хич не ми се ще рискувам. Ще е яко хлъзгало. Няма някой... Ще го оставя за някой друг път. Сега няма нужда да се пребивам. Тук скоро никой не е минал, май. GPS показва, че тайното пътче се крие тук някъде точно пред нас. Видим дали съществува. Ей, това трябва да е. Съществува нещо. Мразим тръни. А тук малинаци и капинаци да искаш. И къде стигнах? На майка си. Правим справка с картата. Така, пробихме през най-дивия глиганинг. И мисля, че има светлина в тунела. О, да. Светлината в тунела. О, да. Найс! Ева си яката. Добре, поразгледахме от тук. Дай сега ходиме към пъти към съседното ричче, оттам също значи има пъти и гледки. Добре, капи! О, глиганексце! Глиганексце! Вече гумите са с прясно налята бузаче. Тук трънки, глогинки, всеква злагат. 1 hour later. Така че сме наблизо на 2-3 км от беговете. Ау, каква кал жестока. Ау. Как не ми се шляпаш? Добре дошли на сбеговете. Това е
най-крайната група от белорусските скали, най-западната и една от най-красивите. И сега ще дигна дрона да ви покажа от въздуха какво се вижда. Полетях малко с дрона, а сега си бягам, че направо замръзнах тук. Студено, кално и XC. 3 в 1 направо. Ама не от хубавото. Ако някой реши да се прецака и да ми следва следата в стравата, това го чака. Надявам се да няма толкова глупави хора, колкото съм аз, защото аз тук се набих много жестоко. И сега не съм сигурен дали ми се продължава напред или ми се връща назад. И двете ми се струват като ужасна опция. Тук поне бех пеша да му се не види без колелото. Може би е тук отгоре, ако издрапам. Ще успея да вляза на някаква пътечка. Така е, тръгвате да следвате някакъв подмамно добър път и в един момент вече се сратна нищо. XC. Това да беше XC поне. То си е див глиганинг. GPS вика още 5 метра в тази посока. Видиме. 5 метра. 5 метра. 5 метра. Що си го причиням това? Що не си седях на топ от нас? Ти виж. Полека скълта.
вземе се пак така за малка наградка да удариме накрая готината пътечка зад крепостта. Нищо се не вижда. Резко е сега, защото придобиват смисъл. Гадното ексцес и гадно ексцес, ама тук вече виждам смисъл навън. И за съжаление това беше първата половина от пътечката. Сега ще наложи малко да не побутаме тук нагоре, защото вече не ми останаха крака да върта. Тук има едни гиганти над мен, дето стърчат. Не знам ли се виждат. И тук влизаме във втората част пътечката. По-игривата. С тия мъхове. Не знам дали ми се заиграват баш по скалата карма. Защото са яко нахвасени и хвъзгат. Здравейте! И това беше втората много кратка част от пътечката. Но пък сега тук пак ще излеземе на гледки сред гиганти. И това беше от днешното мъгливо крос-кънтри глиган трънинг бедстване. Сега отивам за един топъл душ.